Здравейте, приятели на автомобилния спорт! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия се спирам на темата, която повдига Владимир Харалампиев. Той се интересува от начина, по който се активира DRS-а и пита, възможно ли е пилота да получава някаква специфична информация за това, че се намира на дистанция от под една секунда до състезателя пред него, може ли да активира DRS-а по всяко време, може ли да спечели с едно негово допълнително отваряне тук или там по време на своите обиколки, квалификации и така нататък, как изобщо става цялото функциониране на системата. Значи това, което трябва да кажа по темата е свързано с оперирането на самия DRS, което е под електронен контрол. Тоест, DRS-а не би се отворил, дори пилота да го активира, да натисне бутона за неговото отваряне в зона, в която това не може да се случи. Или поне не би трябвало да може автомобила да му позволи той да го активира, ако, примерно, се намира на повече от една секунда до своя съперник или излиза от DRS зоната, която е позволена според предварително изграденият чертеж на пистата. Просто много семпло е затворен начина на работа с DRS от страна на пилота. Няма как пилота да злоупотреби с използването на DRS, ако това не е позволено. Той може да получи естествено информация за своята скорост, за дистанцията до пилота, който се намира пред него, било на дисплея, било по радиото, било от табелата, която му показват на питлейна, тъй че той има начин, по който да установи дистанцията между себе си и пилота, който се намира пред него. Но ако тя наистина не е в позволеното от правилата зона, колкото и да натиска бутона, няма как да се отвори. След това, ако, примерно, се опита да задържи по-дълго от необходимото DRS-а, първо, че това няма да му донесе никакво предимство, защото обикновено след това идва завой. Ако задното крило не е затворено, то се губи сила на притискането, просто няма как да завие. Тъй, че премислено е добре цялото действие на системата и наистина няма как да успеят състезателите да злоупотребят с тази технология. Още повече, че цялата информация за работата на DRS-а, за операциите, които пилот извършва, се следи и от FIA, а след това може да бъде свалена от електронния чип на McLaren и да бъде предоставена на федерацията. Така че няма как да бъде злоупотребено в тази сфера. Но наистина, да, пилотите чисто интуитивно усещат кога дистанцията между тях и съперниците е под секунда и активират DRS, опитват да изпреварят и така нататък. Сега едно по-рано или едно по-късно активиране на DRS също има много сериозно значение, но самото активиране на DRS като отваряне на крилото става под действието на пилота. Ако пилота ли прецени, може да отвори по-късно. Ако влезе в турбулентната зона на пилот, който се намира пред него и иска някаква допълнителна стабилност или работа на гумите и така нататък и така нататък. Интересни са наистина всички тези ефекти. Но общо взето, наистина няма как електрониката прави така, че пилота не може да си позволи да се опита да излъже техниката. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.